За съжаление ще бъде след залез слънце, което в петък срещу събота не е най-удобното време, но така се случва понякога. Няма трафик. Мястото е свято наистина, с много силни емоции, както видяхме тук и чухме. То се усеща. Както казва, че на Балканите е буря с барут, тук не знам как да го нарека. Ето, църквата Божи гроб, която вече не е огряна. И нея да я снимам. Ето там долу на етиопците, виждаш ли? Ей това с... Ей това с кутулчето. Да. Да, видях го сега, да. Те, понеже нямат място, не е останало за тях вътре в църквата, горе са им дали. Айде ще кажем след по-малко от 10 часа бай-бай Йерусалим. На Йерусалим след 4 часа ще му кажем бай-бай. След 10 часа на Израел. Слънцето залезе, след 2 часа тръгваме към летището. Последни кадри от терасата в Петра Хостел. И остават спомените. И това, което сме снимали.